Да не прекалявам с тези подробности. Така. Както ти трепереше, една нощ ти ни събуди с такъв силен рев, че никога няма да го забравя. Никога. Като погледнахме, ръчичката ти жестоко подута. Майка ти толкова се оплаши. Едва дочакахме сутринта и право в болницата. Какво ми беше на ръката? Нали това ти разказвам? Дойде лекарят. Влязохме в кабинета и не щеш ли? Той започна да се смее. Ние двамата с майка ти направо се смаяхме. И знаеш ли каква била причината да се подуе ръчичката ти? Някакво възпаление? Ухапване от комар. Да, бе. Едно ухапване от комар може ли да причини подобно нещо? Може. Лекарят каза, че прекалените грижи и пазене така изнежват детето, че с нищо не може да се справи само. Още каза да не прекаляваме толкова. Не само вие имате дете, каза той. Кой знае в каква стерилна обстановка сте го отгледали. Тоест, каква е поуката от тази история? Искам да ти кажа, че понякога майките и бащите може да правят грешки. Да вземат неправилни решения. Но всичко е защото много обичат детето си и искат да го видят щастливо. Затова не се ядосва и толкова на майка си. Какво правят моите две принцеси? Аз гладя. Така ли? Отложете гладенето за утре и лягайте. Тате, Утре ягодката и грозненцето нали имат представление? Искате да се появите недоспали и да се прозявате пред толкова хора? няма да се прозявам. И аз. Виж сега. Добре де, тогава съжалете мен. Мама, ако ви види, че все още не съм ви сложил да спите, знаете ли какво ще ме направи? Ще ме нареже на парченца. Господи, не сега. Моля те, нека не е пред децата. Искам да си играем. Тате, моля те, нека да си играем. Моля те. Според мен може още малко. Утре, нали не са на градина? Ура! Даже може и аз да се включа. Да си поиграем ли? Може ли да поиграем, тате? Може ли? Що мама разрешава? Какво ще правим? Я да видим. Ще гладим. Да. Добре.
Да тръгваме, Берг, писна ми. И къде да ходим? Хайде, успокой се. Не знам, да отидем на Бейоглу. Нали нямаме пари? Виж, тук има всичко. Как си, Берг? Добре, красавице. Ти как си? Аз тръгвам, Берг. Тук става досадно. Идваш ли? Ти върви. Аз ще дойда по-късно. Тя защо се вкисна? Не знам. Нейна работа. Заспаха ли? Доста се измориха. Добре, че утре не трябва да стават рано. Какво ти има от 2 дни? В какъв смисъл? Държиш се странно. Разрешаваш на децата да си лягат късно. Днес цял ден телефонът ти беше изключен. Това не е характерно за теб. Не знам. Реших, че веднъж може да си легнат по-късно. Само това ли? Само това е. Добре. Постилаше на леглото един бял чершаф, слагаше те по средата и те приспиваше. Докато не се събудеше, не се отделяше и за секунда от теб. Седи и чака. Ако влезе някой комар, да го види лесно на белия чершаф и да го убие, за да не те ухапе. Здравей. Здрасти, какво да дам? Не искам нищо. Търси едно момиче. С дълга кестенява коса, толкова високо, хубаво. Идва тук. И аз търся такова, но досега още не съм намерил. Много смешно. Миналата нощ се запознахме тук. Как се казва? Не знам. Тук идват много момичета, които отговарят на твоето описание. Добре. Ти си бил по-бърз, отколкото изглеждаш. Къде ми е касетата? Коя касета? От телефонния секретар. Откъде да знам? Само ти може да си я взела. Никой друг не е идвал вкъщи. Значи си ми останал верен. Къде ми е касетата? Изхвърлих я, естествено, но след като я изслушах. Защо го направи? Не знам. Любопитно ми беше кой ти се обажда. Имаш ли гадже? Какво правиш с другите? Ей, Бебчо, да дойда ли? Ела.